бизнеса. Не е сега време. Защо според вас? Ами, причината е това, че аз гледах вчера данните, които са за Италия, за Испания и за Германия. Има страшно време дългове. Италия примерно е на 160% от брутния вътрешен продукт. Тя не може да си обслужва кредит, тя обслужва само лихвите. И в един момент ние ще го натоварим с техните заеми.